Аз ще го такна с Evasion, па тази Едно. преди до края. Аре, го. Какво ще ви кажа? Ай на гасетица. Ари мамка ми прасе, нареждайте се да го убиваме, ще го иба. Фрап са пуснали. Пусна го, ма. Ай. Демон почне. Барабаните. Бърн се 3. Мана тайт. Добре посахва. Да. Том след 3. Таунтом след 3, 2, 1, таунт. Бърн се 3. Бърн се 3. Таунфон след 3. Таунфон. Викай, Войчо. Бърн се 3. Помощ с Шами. Таргет ю. Том след 3. Там там след 3, 2, 1, там. Хилбърт. Нови барабани след 5. Бърн се 3. Викай, Войт. Таунфон след 3. Таунфон. Лягай машина. Бърн се 3. Ти ми удари стомп. Викай, Войчо. Дигне ви го. Бъв на Катрин. Бърз в момент. Там, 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 бърз. Хил! Взех го. Помощ стран. Браво. Там съм след 3, 2, 1, там. Браво. Липсено, е готов. Казвай. Керо, давай. Бърн се удари комп на бърт с метеор. Таунфон след 3. Таунфон. Бърн се 3. Ще се вдигай се. На предния обис се дигнах. Ще ми удари стомп. Давай, Ганев. Фифита ми е далеч. Дръпни се, Ръмбе. Добре, търчи още. Няма минус хит. Бърн се. Няколко има... Рез? Не, не, пазвам Тантон, рез. Тантон след 3, 2, 1. Барабани. Хилбърт. Викай, Войчо. Бърн се 3. Ганев. Резисна. Мога да дигна някой. Таунфон след 3. Ако искаш мене. Не, не, никой няма да дигна. Бърн се 3. Таунфон.
Ще ми удари Том след 3. Бучо, викай. Ама не, сега като... Като се обърни към Бърд, дигни фифита. Добре. Ганев, викай батлшот. Това е рисковано. Нови демон следа. Хил танк. Нямам кулдаун. Мога момчета, давай ган. Нов уил. Аре бе хора. Дигай фифита, напъй са тихо, тихо. Изчакваме за стомпа и тогава таунтон. Скилвай. Добре. Таунтон. Мана тайса. Едно. Таунт. Бърт. Бърт. Нетко, сери си. Имаше шилдво. Все едно мана тайса. Тихо, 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 тихо. Нюк. Бърн се 3. 20 секунди, нюк. Всичко! Там съм след 3. Добре. 2. 1. Жоро, тихо. Аре, момчета, 250 000, 10 секунди. Дай. Умря. Нюк! Бой, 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 бой. Айде, бе! Ай, ще ти бам майката! Браво! Що му мене това, бе, ба? Не знам, аз трябва да ударя от тия в 4, че много било. Ей, тия гащи са бис, момчета, не знам. Най-бис, бис.